С водосвет и символична първа капка започна изграждането на техническата инфраструктура на индустриална зона Загоре в Стара Загора. Тя е с площ от 115 декара. Обособени са 11 парцела, като единият от тях вече е продаден на първи инвеститор, който ще направи логистична база. Община Стара Загора учреди зоната в партньорство с Национална компания Индустриални зони, която участва като акционер с капитал от 3 милиона и 500 хиляди лева. Зоната ще бъде с изключителен успех, аз съм уверена в това, защото се влага много труд и сърце в работата и да не забравяме подкрепата на държавата и общината, тъй като този съюз между държавата и общината е изключително полезен и ползотворен. Успех на зоната, успех на всички вас и съм сигурна, че ще направим една от най-модерните индустриални зони тук в Стара Загора. Техническата инфраструктура и всички комуникации ще бъдат изградени до началото на лятото на 2020 година. През това време продължават преговорите с потенциални инвеститори, които вече са заявили интерес към индустриална зона Загоре. Към момента имаме интерес от още няколко местни фирми, също така от фирми, които оперират на територията на страната и от две международни компании. Разбира се, знаете, че когато някой иска да инвестира няколко милиона, преговори продължават дълго време. Радослав Танев добави, че терените се предлагат за продажба на много атрактивни цени, като идеята е да се създадат подходящи условия за развитие на бизнеса и привличане на високотехнологични производства. Има и допълнителни терени, които дават възможност за разширяване на индустриална зона Загоре.